Какво е изваждането? О, виж тази уста! Каква беда! Има много развалени зъби. Зъболекарят е категоричен. Трябва да се извадят. Ужас! Сега човекът има по-малко зъби. Когато изваждаме, винаги получаваме по-малко. Това действие се изписва със знака минус и се нарича изваждане. С изваждане получаваме повече ли? Не, по-малко. Винаги започваме от дадено количество. Тук имаме 8 зъба. Това число ще бъде намалено. Затова числото се нарича умаляемо. Повтори след мен. У-ма-ля-е-мо. Нашата пиктограма за умаляемото е това момче полузаспало. То чака нещо интересно да се случи. Умаляемото винаги стои преди знака минус. Още не е намалено. След минуса виждаме числото, което намалява първоначално количество. То се нарича умалител. Умалител. Умалителят винаги е след знака минус. Той извършва действието. Той намалява. Нека за него използваме тази пиктограма. Момче, което вдига високо ръка, защото много иска да върши нещо. Точно както нашият умалител. Той прави действие, намалява. След действието, имаме ли повече зъби? Не, имаме по-малко. Числото, което стои само до знака за равенство, се нарича разлика. Разлика, калинка. Нашата пиктограма за разлика нека да бъде калинка. Разликата е винаги по-малка от първото число, което се нарича умаляемо. Изваждането може да бъде подредено и по друг начин. Открий сега къде е умаляемото. Този, който ще намалим. Да, тук е. Винаги стои пред минуса. А умалителят? Този, който върши нещо. Къде стои? Да, след знака минус. И как се казва числото, което стои само до знака за равенство? Разлика. Разлика, калинка. Упражнение. Къде виждаш действие изваждане? Разпознаваме изваждането по знака минус. Да, ето ги. Къде са умаляемите? Кое е умаляемото? Момче е заспало или този, който вдига ръка? Да, заспалото момче. Той стои пред минуса, защото още не е намален. Нали ги откри вече? А кои числа са умалители? Кой е нашата пиктограма за умалител? Те са числата след минуса, защото те намаляват. Да, ето ги. Числото до знака за равенство как се нарича? Коя е пиктограмата? Борчето или калинката? Калинката, разликата. А помниш, нали? Разликата е винаги по-малка от умаляемото. Кажи го сега с мен, за да го запаметиш. Разликата е винаги по-малка от умаляемото. Ако проверяваш всеки път, ще избегнеш грешките. Невероятен си! Нали не се затрудняваш? Ако все пак ти е малко трудно, гледай урока още веднъж. Има сложни думи. Твоя мозък трябва да свиква с тях. Натисни палеца нагоре под видеото. Така показваш на YouTube, че нашите видеа са полезни и добри. Благодаря ти им!